Няма значение от името, какъвто бащата, такъв и сина. Сега, и името има значение, и бащата има значение, и целият род е от значение. Защото според закона за лоялността, ние сме лоялни към майка си и баща си и към целия си род. По отношение на името дава допълнителна сила, допълнителна енергия на човека, когато то е родово. Когато едно име е родово, това означава, че този род има нужда от тази енергия и през това име тя се предава от предците към потомците. Разбира се, не е задължително името на детето да бъде родово. Това е въпрос и на личен избор. Ако вие не желаете тази енергия, ако вие не желаете тази сила, може да се откажете от нея. Това е като да спечелите от лотария дадена награда. Може да вземете наградата, а може просто да решите да я откажете. По същия начин стои въпроса и с името. За нас, българите, името е сила, вибрация, която се предава от поколение на поколение. Ако вие се откажете от това, няма абсолютно никаква драма. Просто отново ще отработвате родовите програми на вашия род с или без това име, но няма да получите тази допълнителна благословия.